Остава, приятели, Ангел Ферянов представя Ангел Ферянов Фитнес. Днес темата е периодично гладуване, защото това е един от най-често задаваните ми въпроси в фитнеса, когато започна работа с нов клиент. Чувал ли си за периодично гладуване, добре ли е да го прави и така нататък. Първото нещо, което ще ви кажа на всеки един от вас е: не се допитвайте до личния си треньор, а се допитайте до личния си лекар за периодично гладуване. Защото периодичното гладуване е лечение, вид лечение, не е диета. Но да речем, че все пак сте решили да преминете на периодично гладуване. Как трябва да го направите? Ще ви дам един кратък отговор. Вярвам, че ще бъде така и доста ясен, да не изпадам в много големи подробности, защото темата може да бъде много дълга. Периодичното гладуване означава, че имате определен период от време, в който гладувате, и друг, в който се храните. Най-широко разпространения период е 16 часа да гладувате и 8 часа прозорец, в който да се храните два пъти. Така. Но тук хората пропускат един много важен факт, а именно, че когато се храним, последното ни второ хранене за деня, да речем F10, по изчисления трябва да ядем отново в 2 часа на следващия ден. Но реално нашата храносмилателна система не работи с светкавична скорост, трябва и време да обработи храната. 2 до 3 часа. И вашето реално гладуване започва от 1 нощес, а не от 10. Затова ще трябва да си борите стартирането на предишното гладуване от 1 нощес и реално ще трябва да се храните отново в 5 следобед на следващия ден, което е голям период от време. Първият съвет, който бих ви дал, е да започнете с по-малко часове, 12 часа гладуване. И просто всеки ден да увеличавате с половин час и накрая ще стигнете до тези 19 часа. Защо 19? Както казах, за да ги направите реални 16. И да успеем да достигнем до този процес, така наречения аутофагия, което е регенериране на нашия организъм. Тялото ни регенерира клетките, общо да се фокусира в зони на тялото, които имат някакъв проблем и имат нужда от възстановяване. Защото ако постоянно ядем, нашата храносмилателна система работи, целият ни организъм се фокусира върху храносмилателната система и тези процеси на възстановяване остават на заден план. Така, как да прекъснете вашия фест? Да речем, че искате да свалите килограми, което повече хора искат с периодично гладуване. Да речем, вашите калории са 2000 за дефицит. Разделяте си тези 2000 калории на 2 пъти по 1000. Един път, когато прекъснете феста, и друг, когато го започвате. Първото ви хранене, да речем в 5 следобед, нека да бъде балансирано с въглехидрати, протеини, мазнини. 1000 калории. Набавете си въглехидратите в първото хранене. След което на второто яжте повече мазнини, протеини и салати. Което ще рече, че така инсулинът ви ще стои също по-нисък, което е един допълнителен плюс към периодичното гладуване. И това е. Не е кой знае колко сложно, но не е и лесно. Защото много хора си мислят, че могат да дадат постоянно в този 8-часов прозорец, в който е позволено да се храним, но не е така. Имате право само на 2 хранения. Няма междинни, няма нищо друго. Единственото, което може да консумирате, е вода, чай и кафе, и то без да ги подслаждате. Същото може да консумирате и по време на гладуването. Вода, чай, кафе. Без никакви сметани, млека и подсладители. Чисти. Водата може да си добавяте морска сол или келтска за минерали. И да стоите хидратирани за по-дълъг период от време. Да се хидратирате добре. Реалното погледното, това е периодично гладуване. Аз съм го ползвал този метод на хранене и искам да ви кажа, че не ми беше никак лесно, защото аз съм, смея да твърдя, въглехидратна личност, която обича въглехидрати и ми се отразяват добре, обработвам ги добре и ми се отразяват много добре на тренировката. Иначе съм муден, спи ми се постоянно и дори ми става лошо по време на тренировка, защото тренирам доста по-тежко. Така че всеки един от вас си индивидуален, както казах, допитайте се до вашия личен лекар и тогава, в зависимост какво ще ви даде той като отговор, преценете дали ще започнете да го правите това нещо или не. Не си правете
всичко на ваши решения, без да се допитате до който и да било вещ в това отношение, защото може да си докарате редица здравословни проблеми. Една моя клиентка преди време си беше правила някакъв детокс с смутита и беше влезнала в болница след 2 седмици. Детоксикацията е друга тема, която просто ще ви кажа нещо кратко за нея. Не ви трябват никакви такива глупости, зелени и така нататък да пиете, да консумирате. Просто вашия дроб се възстановява сам, той сам се детоксикира. Просто трябва да се храните здравословно и да имате активност, кардиоактивност и да тренирате. Фитнес и някакъв друг вид спорт, не е задължително да е фитнес. И да не пушите, да пиете и да използвате всякакви такива неща, които вредят по принцип на черния дроб. И това е. Надявам се да съм бил полезен. Ако така, знаете какво да направите. И пак казвам, аз не ви съветвам да правите каквото и да е било, просто ви казвам, как стоят нещата. До следващия път.